Добър вечер, българи! Здравейте, приятели! Какво да ви кажа? Тази вечер, 23 март, денят и нощта са по 12 часа. И от утре започва деня да расте с по една минута. Уважаеми приятели, вие виждате в разгара на изборите, гледах по телевизията две предавания. Едното е по Нова телевизия с Костадин Костадинов, моите почитания към него и към политическа партия Възраждане, която е единствената партия заедно с Меч и Величие и Алианс за права и свободи, мисля за българския народ и за българщината да се възстанови държавността. Гледах един спор по Нова телевизия Лора Крумова, заедно с Костадин Костадинов. Не напразно, това не е журналистка. Това е една бясна кучка по Нова телевизия, дето се излага. Тази кучка не втълпява това, което не е вярно. Ние знаем, че тя изпълнява поръчките на посолството на Съединените щати, на ЦРУ, на МОСАД да променят историята на България. България, докато има такива паразити от типа на ГЕРБ, от типа на Пеевски, ново начало, от типа на геовите Петрохан, Демократична България, България няма да има никога възстановяване на държавността. Искам да кажа още нещо, че тази паплач, която в продължение на 36 години, от които 19 години Бойко Борисов, режимът на Бойко Борисов, който унищожава България, унищожава българският лев, унищожава историята, чрез нацистски представления и чрез Европейския фашистски съюз, искат да затрият историята на България, която ние помним. Ние помним кои са били в трудните моменти на България. Паметта ни е свежа. Ние знаем, че Русия над всичко, заедно с България. Неотдавна един тъп 75 годишен старец, психично болен, Запрянов военен министър, че щял да стегне войска чрез НАТО да помагат на психопата Тръмп. Няма да стане. Много добре знаете, че военната войска в България са на заплата. Те са на работа. Но те не са войници, а работници във военните структури.
И другото, което искам да кажа, заявявам го най-отговорно. Вие забелязахте как американските самолети се намират в София. Това е доказателство, че през 2012 година ГЕРБ, заедно с Мосад, Натаняхо, Николай Младенов, Плевнелиев, съзнанието на Цацаров, Бойко Борисов, Цветан Цветанов се съгласиха да има в България атентат чрез поставени туристи от Израел. За да има повод израелските нацисти да се настанят в Сарафово и да нападнат Иран. Този атентат е договорено с Мосад, Хилари Клинтън и Николай Младенов. Хизбула нямат нищо общо. След като България счита, че Хизбула и Хамас са терористични организации, а те са партии, които защитават интереса на народа си от типа на социални основи, то тогава ГЕРБ също е терористична организация и терористична партия, която подкрепя нацизма и фашизма. Българи. Психопата Тръмп даде ултиматум на Иран, че ако не освободят протока, щял да ги нападне и така, дъра, алабала, театрален артист. Психично болен. Истината е, че Иран не е Сирия. Иран не е Ирак. Иран не е Венецуела. 1 милион 400 хиляди квадратни километра територия. 92 милиона народ. Подземни градове, които правят оръжие и имат силни балистични ракети. Затова Съединените американски щати вече влияние в Близкия изток няма. Изчезват от картата. Това е първо. Второ, психопата Зеленски щял да помага на евреите Израел. Нашия приятел и психоболен Шишо подкрепя израелците, които са убивали децата на Иран. Слушай, ти защитаваш израелските нацисти, а искаш гласовете на мюсюлманите в България. Пеевски, Буличник. Затова обръщам се към всички мюсюлмани, истинските българи, турчета, ромчета, роми, приятели. Ограничете се от Пеевски. Той подкрепя нацизма и фашизма и тероризма. Не гласувайте за тази паплач. Ново начало. ДПС. Иран ще победи. Русия ще победи. Европейския съюз ще пропадне.
Да живее новия премиер Румен Радев, да управлява заедно с Възраждане, Меч и Величие. Смърт на геовите Петрохан. Те не са хора, а са твар. Животни са петроханците. Затова българи да се вземем във ръце и по Конституция да възстановим Народна република България, за да не е фашистка, нацистка, евронацистка държава. Бог да пази България. Смърт на нацистите и фашистите и политическите партии, които подкрепят фашизма. Не гласувайте за терористите, нацистите и фашистите. Вие ги знаете кои са, няма какво да ги споменавам. Които унищожиха България. Бог да пази България, да живее българският народ и Народна република България.